Ще въведем нови методи за контрол и помощ на общинската администрация да си върши по-добре работа. Прозрачността в дейността на всяка една администрация е изключително важна, защото тя кара всеки да дава максимум от себе си. Защото тогава всеки знае, че допуснатите грешки и пропуски не са анонимни. От друга страна, всеки знае, че постигнатите успехи също не са анонимни. Ще въведем различни начини за електронна комуникация. Ще направим изцяло нова структура на общинската администрация. Ще я отворим към хората. Ще я направим по-достъпна, включително и чрез информационни центрове, включително и чрез отваряне на вратите на самата Столична община за гражданите и за тяхно участие, както на сесии на Общинския съвет, така и на комисии към Общинския съвет, така и пряк достъп до кмета и заместник кметовете на общината. Прозрачността на работа на общинската администрация изисква ние да имаме цели и задачи за тях, които всеки гражданин да може да види. Пълната прозрачност на всичко, което се случва в общината, е задължително условие, за да може всеки да усеща, че не е Big Brother, не е големия брат, който седи и те следи, за да те накаже или за да ти направи компромат, а големия гражданин, който седи, гледа, контролира те и ти помага да си вършиш по-добра работа. Аз искам да работя заедно с екипа си, заедно с гражданското общество, заедно с хората, всеки да даде най-доброто от себе си, това, което може. Не съм от хората, които ще видите да режат ленти. Показността е излишна. Тя е предизборна, тя е до някъде и загуба на време на самата администрация. Това, което искаме, е ефективност. Ежедневно, ежеминутно, ежесекундно решаване на проблемите. Нека хората сами преценят кой е свършил повече или по-малко работа. Това не се преценява като ходя с ножица в ръка и реже просто ленти.